Това са пълнени картофи с патешки воденички. Умешани, подправени и ще напълним картофите. Ето по този начин. Вкусни картофи ще бъдат с патешки воденички. Ще сложим и настъден кашкавал. Изобилно. Ето вижте. Останалото от воденичките може да поставим отстрани. Ето вижте. Предварително съм обвил тавата с фолио, след което ще видите какво ще направим. По този начин. Още малко кашкавал може да настържиме. Така, може да сложим и масълце. Масълце навсякъде, за да може да стане по-сочно. Ето вижте. След като предварително съм сложил фолио алуминиево на тавата, ще направим това. Ще завиеме по този начин. Вижте. И ще поставим в фурната.